Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Сега се връщам към инцидента между Окон и Верстапен в Бразилия. Един така коментар, който може би е много закъснял, но в крайна сметка сега успяхме да открием и тази тема в електронната ни поща. Константин Георгиев се интересува от гледна точка към случилото се, защото смята, че критиките към Верстапен са били твърде агресивни. Може би стартирали с коментара на Хамилтън и общо взето в същото време, вероятно и защото е модерно да се мрази Макс и така нататък и така нататък. Значи, събитията в Бразилия дълго ще се коментират. И новия сезон да започне и така нататък. Това е една от тези ситуации в спорта, около която винаги ще има спорове. Дали Макс тя ще да бъде по-внимателен в конкретната ситуация, дали Окон беше прекалено агресивен, дали направи всичко това, защото очаква в някакво бъдеще да стане пилот на Мерцедес, имаше подобни коментари. Честно да кажа, моето виждане към темата е свързано с това, че от една страна Макс наистина подцени ситуацията. Той не усети, че ще бъде по този начин контратакуван от Окон, по който това се случи, но причината, може би не бе информиран достатъчно добре от отбора, че Окон е направил смяна съвсем скоро, че е с супер софт, по-бързи гуми, че гони от 16-та позиция, влизане в топ 10, защото е много по-бърз. Да, реално Red Bull като кола е по-добра, но все пак гумите на Макс бяха по-износени, а Окон не искаше да остане зад него на пистата, влизайки вече във втория сектор, губейки време и така нататък, и така нататък. Просто, според мен, в най-голяма степен това беше от една страна прекомерно агресивна атака от страна на Окон, а от друга страна подценяване в малка степен на ситуацията от страна на Макс. Той действително не очакваше Окон изобщо да се опитва отново да го контратакува, може би не погледна в огледалата в конкретния момент, смяташе, че всичко е решено като ситуация. До някъде това мога да го обясня и с младостта му, колкото и вече опит да има в Формула 1. Такива грешки в крайна сметка правят всички. И не смятам, че в случая обаче трябва да бъде така агресивно атакуван Макс, както в някои други ситуации. Напротив, смятам това, че беше един състезателен инцидент. Честно казано, бях и малко изненадан по време на състезанието, че наказаха Окон, което значи, че все пак рейс контрола прецени, че той има по-голяма вина за инцидента, че е изпреварван с обиколка и така нататък и така нататък. Ситуацията е доста интересна, но би могла да бъде изтълкувана като състезателен инцидент от една страна, от друга страна. Наистина и двамата проявиха малко, как да кажа, от характерите си, които са на едни млади момчета. Защото, в крайна сметка, те двамата се борят от Формула 3, имат още от тогава една много особена динамика на отношенията си. Никак не се обичат, това е безспорен факт. И обикновено има изблик по някой път на такива моменти. Но така бих затворил си така темата. Има при всички случаи така трудности при оценката на една подобна ситуация, агресия, недооценка на момента и в следващия момент вече губиш едно спечелено състезание, което наистина беше много жалко за Макс, защото точно в Бразилия мисля, че той направи състезанието на годината на 2018-та, изпреварвайки и Мерцедес, и Ферари, просто страхотно представяне, но не спечели. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.